Другото се отиде си види на който обръщаме внимание. Значи, става да. Зато не го да обръщаш. Трябва да мине кола да напред. Трябва да застраховам. Като застраховам трябва да видя много добре. Или си нараниш колената, така бе, миличко. Аз от този ден се прекарах тук в Костеви, сега е тук дома си. $29 живот. Ама искат големия вълн. Оттатък ми искаха, защото ме продаваха. Значи вече ти трябва да ги мисля. А? Да прегледат ви иска. Да. Моите един чуш. Грушо. Много обичам печени чушки. Ама тук малко и нема чесън. Само една голяма главичка чесън съм. Да дойде април месец, да дойде точно така хора в комплекса. Моля да не успее да дойде повече хора в комплекса, защото ми се струва, че е доста правилно. Доста е правилно, да. Или ще си тъпнеш главата накрая, мам. Говорихме си и на съсед, доста апартаменти се появяват на вторичния пазар. И аз говоря, не се издържа много. Мама, не е така много високи разходи.